Здравейте, хора, и днеска аз ще говоря за Банбан 5. Значи, хора, вие знаете Банбан 5, вече е излезнал снимката, но не и играта. Просто, значи хората толкова са изненадани, извинете, хора, това е Танче. Танче, няма знаеме. Добре, и значи тези хора толкова искат да видят това Банбан 5, че направо се търсят бананите. И така, значи, това ще бъде кратко, защото не знам много за Банбан 5. Но аз знам, но вие знаете и аз знам, и всички знаят създателите на Банбан. Те са хакери. Просто те не могат направо да сложат Банбан 5 снимката. Е там. Защото и те направиха даже снимки. И ние ще ги погледнаме после. Те буквално хакват все едно, че са нърдове. Ма те не са в училището, затова да. Не са ученици, но Банбан 5 ще бъде май доста страшно. И тогава тогава извинете, хора, просто забрах. Но Банбан 5 значи ще бъде много яко. Аз го знам това. Също така има даже едно такова, как беше, ще има и Банбан 7, но това ще бъде последната част на Банбан, където вие май знаете. Или не, аз знам, че ще бъде последната част на Банбан ще бъде 7 и там май от цялата детска градина ще бегаме. И това май ще бъде штуро. Аз не знам. Хората могат да ги направят като такива. Но също така, не знам. Но ние сме в Банбан, защото ние трябва да си намериме някакви деца трябва да си намериме. Да, и също намериме и едни стикери и някакви ноутове и такива неща. Но когато сте в Банбан 1, първа част, вие знаете, вие виждате, че има там, където сте там при птицата, където трябва да храните яйца. Там има едни стикери, където май е тайна или не, просто са го скрили там. Там, където е стола. Там, където са столовете, там, където, знаеш. И там също в Банбан 1 има, го нямаше, когато започнаме. Там, когато трябва да намираме батериите, там го нямаше това, но имаше едно такова, където го пускаме един тейп и там. Значи, когато го пуснеш, там се слушат едни деца как крещат или се забавляват, но после те падат на някъде. Сега ще ви го покажа. И така, хора, значи вие знаете вече какво станаха с децата. Нещо ще чуя, значи, че те се забавляваха. Нищо нямаше, но просто се забавляваха. Така,
се смяха и така говориха нещо дрън, но после нещо стана, нещо шумно. Паднаха май там, където не трябва да бегаме с птицата там на това. Нали знаете, на онова. Но, когато говориме с Банбан, тук, където сме на онова в Банбан 4, сме тук, също взимаме розовата карта, оранжевата карта и отиваме при Стингър Флин. Там ни показва едно нещо за Чучо Чарлз, едно сънище, където сме продължаваме както сме с колата. Ние се блъснахме преди в Банбан 3 на сънището. Значи Стингър Флин ни блъсна в един кактус и тогава ни донесе в някаква гора. Донесен в някаква гора. И от нищото, когато говореха, спряха да говорят, Чучо Чарлз се появи от никъде и фана Банбан. Но после Стингър Флин му фана с пипалото му една от краката на Чучо Чарлз, а пък Нап го направи да се успокои, защото и двамата са паяци. Той иска да го успокои защото той е паяк и той е паяк, но такова ама той, Чучо Чарлз е влак по паяк, а пък той Нап е такова, просто паяк е, ама голям паяк. Голям паяк е. А сега това е видеото. Забравих какво щехме да правим, май нищо нямахме да правим. Но тази игра е много... Последен въпрос, хора. Значи тази игра прилича ми малко на една игра с един заек. С онзи заек и с тигърът и с пандата. Вие го знаете, нали? Там имаше една играчка, една играчка, където е тайна. И това чудовище от Банбан 5, когато видяхме снимките, там беше същото. И ние го видяхме там, същото от Банбан. И май Банбан искат да ни излъгат, че това е същата игра, като това, само че това е 3D. Има и 3D на една игра с заека. Но също със синото чудовище от Банбан 5 има плюшена играчка и можете да си го вземете. Също има едни тайни ноти, където можете да ги прочетете в едни тайни врати. И така. Не знам нещо друго или така. Затова чао хора. До другия път за други тайни. Папа.